И ето я втора част. Хора, сега сме втора част. Намирахме уепонки и взехме това. И сега тръгваме в асансьорчето. Сега отиваме на втория етаж. Ето го Йосиф, той ще ме. Слизаме надолу. Много мразя така. Сега отивам в туалетната. Къде е туалетната? Не видям хората. Добре, камера. Не ни трябва за после. Ще ни трябва. Сега отиваме на пак това. Добре, си имаме тези от това и ги убиваме. Пак. Хайде, мама. Хайде, бе. Хайде, Томка, давай да не спи. Искаш ли? Право видео. Да, се появи хора. Опа, да, добре, чутям горе. Добре. Опа. О, майко, мила. Дръж. Добре, само да не падне. Ес, точно това ми трябваше. Добре, сега отиваме да го вземем. Тук и слизаме. Може. Чакайте с малко. Добре. Нека пишкам. Добре, отивай. Спокойно. Пишкам. Да убиеме. Сега отивам размем пушката. Моя част е имам само тройка. Тук леле сама беше. А е тук леле какво. Добре. Къде е пушката? Добре. Добре.
Отиваме на базата. Добре. Ой! Тая ме оплаши. Хоника. Добре. Ден 2. Не. Ден 2. Ще го правя. Казах. Добре. Часто. Моя свет част сме. Страх ме хора. Добре. Видим. Ще има трета част за това оплашен. Добре. Добре. Спяхме. Страх ме много. Тук ли е? Мен ме е страх. По-много ме е страх. Yes. Не, само не иска. Сега ще убия Горани и Горемпа. Бързо. Не, май ще има и трета част. Има камък, трябва ми само камък. Трябва ми последен, къде е? Искам камък. Няма. Как няма, бе? Добре. Вече намерахме. Май ще има и... Yes! Гранушка. Ще го взема, но... Гранушката къде е? Ама къде? Паранга, айде, добре, отиваме най-горе. Да взимаме пистолета. Не, отиваме горе, много бързо ни трябва. Ще има и трета част, не се знае. Не, май ще има и трета част, но е кратка. Добре, сега. Добре, взехме този ключ. Къде сме? Добре, тук. Добре, хора. Взехме сега, отиваме да вземем.
Что это? Что это казема? Не може да минаваме хора. Тук има мече. Добре, идем да вземаме сега това. Къде беше сега онова? Да. Имаме време. Идваме. Имаме. Добре. Имаме време да минаваме граници. Добре, сега отиваме до туалетната. Бързо, нямаме време. Бързо. Не, хора, нямаме време. Да, съжаление, няма да има из. Давай. Имаме една минута. Имаме. Повече не може да направим. Тихо, ма. Добре, сега свържеме, идваме и избегаме от граници. Не. Ще има и трета част. Не, по-бързо. Не искам. Как да правя? Да, ето. Готови сме. Добре. Отиваме горе, сме готови. Отиваме горе, сме готови. Отиваме. Готови сме. Минаваме граници. И минахме граници, хора. Това беше всичко от нас. Чао!